Здравейте, приятели! Петък и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube Кралят на игрите. В днешния епизод, както ви обещах, съм се подготвил за една доста дълга тема, в която така да коментираме проблемите, които се създават в българския футбол, в българското първенство, в националния ни отбор, за да може съответно първенството ни да е на малко по-високо ниво и съответно оттам играчите, националния ни отбор и като цяло футбол и спорта ни да са на доста по-високо ниво или поне на нивата, на които са били преди около 20-30 години, включително в някои спортове и до преди 10 години все още имахме така добри успехи, но в нашия канал говорим основно за футбол, така че не ще наблегнем на футбол. И ако трябва да започнем с темата, за най-болната тема, може би има много хора, налагането на юноши в съставите, работата в школите и всичко останало, трябва да кажем, че може би наистина там се коренят едни от най-големите проблеми за българския футбол като цяло. Сега, може би ще влизаме от тема в тема, държа да предупредя, че епизода може да стане малко по-дълъг, твърде вероятно и аз да изпусна нещо или пък вие да имате нещо, което да оспорите от моите думи, което е най-нормалното нещо на света, така че в коментарите под видеото спокойно може да изразите мнението си и да поспорим така по-общо по някои от нещата, които имате, а пък защо не и детайлно, разбира се. Така че много са проблемите с налагането на юношите, но най-важното може би идва от работата в школите. Първо да кажем, че само в София вече може би има около 200-200 и нещо частни школи, които тренират с деца, индивидуално, отборно и така нататък и така нататък, но очевидно не е само до това как се тренират децата или до каква степен се тренират децата, защото виждаме, че в много-много от случаите децата стига до едно ниво и след това няма го развитието, няма го минаването на следващо ниво, на следващ етап, което е много-много голям проблем според мен за въобще за целия ни футбол, пак ще кажа за мен и за целия ни спорт. Те не могат да направят плавния преход от деца към юноши, от юноши към мъже след това, към младежи и така нататък, от тинейджърска възраст към младежка и след това прехода към футбол. Просто много трудно стават тези преходи. Футбол се превърна в една наистина много голяма наука. Има много специалисти в големите, говорим, клубове и школи, които раждат и изграждат бъдещите големи световни звезди. Се работи изключително научно, не само чисто физическа работа на терена с децата, във фитнеса и така нататък, но и много научно се подхожда към тези неща. Факт е, че отбори като Манчестър Сити, да речеме, които знаем с какви пари разполагат, кой е собственик на отбора и всичко останало, едни от основните първи стъпки, които направи отбора, когато беше придобит от арабските си собственици, беше да се инвестират страхотни инвестиции. Мисля, че това и в едно интервю и Мартин Петров го е казвал. Страхотни инвестиции се вложиха в базата на Сити. В последствие, ако не се лъжа, за кратък период от време, дори Патрик Виера беше треньор на младежите на Сити, които играха финал в Шампионска лига и така нататък, в младежката, разбира се, Шампионска лига и така нататък и така нататък. Там излязоха някои наистина никак не лоши млади футболисти. Най-ярък е пример определено към момента е Фил Фолдън, който вече си е абсолютно твърд титуляр в мъжкия отбор на Пеп Гвардиола, така че много се налага там науката, много се работи с подрастващите, има страшно много пари се наливат в това, различни експерти, най-вече в Америка, които следят спортистите, аматьори, полуаматьори, професионалисти, ходещи на работа, кога тренират, в колко часа, сутрин ли е по-добре да се тренира физически или вечер, кога се тренира кондиции, бягания и така нататък, кога да се закусва, кога да се обядва, кои спортисти да закусват, кои да пропускат закуската, какво точно да се обядва, кой футболист колко мазнини има, кой трябва да свали повече, кой да качи повече мускулна маса, в зависимост от поста му, от позицията му. Следят дребни детайли, като това дали един 14-15 годишен, да речем десен бек, в един момент не е добре да отида да играе крило, ако се вижда данни в него, или ако е малко по-бавен, дали да не бъде преместен в центъра на защита и да се наблегне там, да му се разкрият пълните качества и пълния потенциал. Това са едни неща, които аз съм сигурен, че немалка част и от треньорите, които работят в България, ги знаят. Въпросът е, че се стига до един момент, в който, да речем, имаме 2000 треньора, които се занимават с деца в България. Най-грубо казвам, може да са 10 000, може да са 500. 2000 треньора казваме. Те знаят това нещо.
на 100%. Предприемаме, че 100% от тях са прочели това нещо, чели са тези данни, гледали си, има в интернет достатъчно вече клипове за тренировки, научни факти, статии, има списания на тази тематика, книги от чужди езици, които от немски, от английски, които можеш да се купат и да се преведат и да се прочитат и така нататък за работа точно с тези неща. Така казваме това число 2000 и си го избираме просто произволно. От тези 2000, 15-20% въобще не искат да наложат това нещо в клубовете си. Имат си тертип на работа, ако щете, той може да бъде наречен от някой стар, закостенял и така нататък, но те си следват този тертип на работа. Имаме, т.е. оставаме с 1600 човека, да ги кажем, останали. От тези 1600, 15-20% иска да наложат това нещо. Харесват им някои от методите, опитват се да го внедрят в българските школи и така нататък, но нямат условията, които да го направят, защото в крайна сметка всичко това струва пари. Искат се условия, искат се много други неща. Остават вече около 1200-300 човека. От тези 1200-300 човека, 15-20% отново, или 10-15%, ако както искате да сменим някое друго число, за да не кажете, че преувеличавам, отиват при спонсора на клуба или при шефа на клуба и му казват, че им трябва еди каква си технология или еди какъв си уред, предмет за тренировки с деца и така нататък, който струва 250 евро. Спонсор им казва, нямаме такива пари в момента, т.е. тези, които искат да го наложат, се сблъскват с поредна пречка по пътя си. Минават се още някаква бройка от хора, падаме до 1000 човека. Т.е. вече сме на 50% от неуспеваемост от това да налагаме модерните неща. Стига се до всякакви други проблеми от там на там, защото аз продължавам да поддържам контакти с много хора в футбола. Сами аз спортувам на стадион Раковски тук близо до нас и виждам как се тренира с децата и какво се прави и така нататък. Колко млади треньори се опитват да направят нещо, обаче реално нямат условията, нямат материала и всичко останало. Отделно 15-20% стига до там да го направят успешно, да речем. Нали, да не сме крайно песимисти, да слагаме черните очила. Тези 15-20% обаче, които го налагат, т.е. едни 300 или 400 треньора, които се опитват да го наложат, те го налагат в рамките на 2 часа, в които тренират с децата. Днес и то в най-добрия случай, защото на повечето тренировки съм наблюдал и аз продължават около час, час и 15, час и половина. След това децата трябва бързат за училище или пък идват след училище, трябва да бързат да се прибират вкъщи на частен урок и така нататък. Т.е. не им остава много време да осмислят всичко, което се прави и треньора има връзка с тези деца около 6, 7, 8, в най-добрия случай до 10 часа на ден в повечето школи, на седмици, извинете, не на ден, да работи с тези деца, да се опитва тук в главата да им развие по някакъв начин важните неща. А в крайна сметка, да не го пропускаме и това, футбол вече все повече се превръща в игра първо в главата и след това вече долу в краката. Все повече и повече. Виждаме колко повече изпъкват вече отборните действия на повечето състави, отколкото чисто индивидуалната класа. Индивидуалната класа идва до там да реши даден матч и да направи един отбор да изпъкне повече от друг, защото аз съм сигурен, че ако взема отбора на Everton, да речем, той не тренира по-лошо от отбора на Manchester City, с който играят в една дивизия и така нататък, но когато се изправят двата отбора, плановете за игра на единия треньор и на другия треньор се развиват, но този на Пеп Гвардиола, да речем, в 90% от случаите ще наделее, защото има класата на футболистите. Но за да стигнем до класата, има много компоненти, които да се развият. Преди това и вече все по-рядко виждаме един футболист да печели титли и купи. Един футболист може да реши даден матч, както да речем, сещам за случая с Кристиано Роналдо през миналия сезон, когато вкара 3 гола и беше на Тотнъм за победа с 3 на 2. Роналдо може да избухне, но като цял сезон на Роналдо и на Юнайтед добър ли беше? Общо погледнато отстрани, говорим от неутрална гледна точка, независимо дали си фен на Юнайтед или не си им, или не харесваш този отбор, мразиш ги и така нататък, фен си на някои от кръвните им врагове или пък въобще не гледаш английско първенство. Така че от тази гледна точка той треньора работи 10 часа, но седмицата има 168 часа. Като махнем часовете, в които това дете на училище изпи, в останалото време то се умешва в една друга среда. Знаем България каква е средата на повечето деца, кофти приятели, ходене по клубове, по дискотеки, пушене на цигари и вече на други неща, алкохол, прекалено седене пред телевизора, на игра на PlayStation и така нататък и така нататък. Много малко треньори, според мен, кара децата да гледат футбол. Аз ще ви кажа нещо от моите юношески години. Бях в Локомотив София, ако не се лъжа, 2006 година се случи това. Когато на един полуфинал в турнира за Шампионска лига играха Барселона и Милан, играха полуфинал, ако не се лъжа,
ще ви, 1 на 0 ли би Барселона в първия матч, после 0 на 0 и Барселона се класира, последствие се взема и с Франк Рикард в Париж, победа с 2 на 1 срещу Арсенал в финал. Както и дета, за този полуфинал треньор ми беше Валю Дамянов, бивша легенда и на ЦСКА, и на Локомотив София, централен защитник, който ни беше треньор и който се опитваше наистина да работи с нас за тогавашните условия, които бяха в Локомотив, доколкото му е възможно, се опитваше да работи с нас добре. Та той ни беше дал специално за домашно да гледаме матча между Барселона и Милан, да си изберем човек на нашия пост от двата отбора, да следим действията му и на едно лище специално да си отбележим какво прави, кое ни е направил впечатление, къде сме видяли или сме решили, че дадения човек е допуснал грешка, да му преброим точните пасове, лошите пасове, влизанията, жълтите картони, единоборствата, които е спечелил и е загубил, спринтовете, които е направил и така нататък. Това се случва през 2006 година. Съмнявам се, че много от треньорите в момента правят това с децата си. Даже аз съм чувал, че много от нашите футболисти и не гледат футбол. Аз съм го казал и в предни мои видеа. Имаше интервю на Стефано Кунчев, който беше казал, че не гледа футбол, което мен ме шокира. Това беше докато Стефан още беше професионален вратар, не съм сигурен, Слави или в Левски беше вратар, когато излезе това интервю с него. И съм чувал за много други футболисти, които не гледат футбол, а да не гледаш футбол и да не гледаш, да речем, английското първенство, където се ковят наистина така, всичко съвременно и модерно, испанското първенство, които са фенове от вас на испанското първенство. Ако щете, дори немската Бундеслига и в Италия има неща, които да видиш тактически и всякакви други такива, които биха обогатили един футболист. Най-малкото, айде да кажем, да не го обогатат, ама няма да са му излишни. Все нещо ще му остане в главата, ако ще да е най-кухия си извинение за израза човек на света. Така че в тези 15-20%, които говориме, тези деца свършват работа на тренировка, треньор ги учи на нещо, но много малък процент тия деца, след това, когато се приберат вкъщи, останалата среда не им влияе, околната среда около тях. Знаете колко е лесно, особено когато си дете на 12-13-14 години, някой приятел да те викне, ела тук да пушиме, ела тук да пиеме по една бира, да ходим до вечера на дискотека, на детска дискотека, аз въобще не знам вече има ли такива детски дискотеки и така нататък. Аз лично не съм ходил на клуб и дискотека, не знам от колко време и така нататък. Така че остава наистина един много малък процент, в който се работи правилно. Взимаме за пример, да речем, школата на Литъкс, в която години наред се работеше правилно. Взимаме школата на Лудогорец сега, в която наистина се влага много, в която много пари се влагат и се опитва да се работи правилно. И стигаме обаче до следния проблем. Пак ще ви дам пример, защото съм се подготвил. Аз ви казах, че се подготвям за този епизод. Съм се подготвил с пример. Сестра ми е учителка по история и философия в спортното училище на Локомотив София, столичния квартал Свобода. Отива да гледа матч на нейни ученици. 8-ми, 9-ти клас, 7-ми клас, нещо такова. Локо София домакинства в напомощните игрища на стадион Локомотив в Надежда на Лудогорец, на връстниците си от Лудогорец, Ю-15 или нещо от сорта. Матча завършва 9 на 0 за Лудогорец. Треньор на Лудогорец, с щаб, с всичко, на почивката прибира децата. Говорим в съблекаванията, правим при резултат 2 на 0 в полза на Лудогорец и на практика решен матч при очевидно превъзходство. Не съм бил на матч, това, което сестра ми разказва, тъй като и тя е тренирала футбол и е запален футболен фен, включително беше и съдя известно време. Това, което тя ми разказа, е, че матч си е вървял за победа за Лудогорец още от първата минута, тъй като момчета от Лудогорец са били много по-добре подготвени физически, високи, здрави, личи си, че се тренира с тях професионално и така нататък. Но не е въпросът тук да хвалим някакъв резултат или някакъв отбор, че е победил с 9 на 0 при юношите. Идеята е друга, следната. Работи се професионално и всичко останало, ти излизаш и биеш по 9-10 на 0 в някакви мачове връстниците си. От тук нататък ти губиш реална преценка къде си. След това същите тия юноши на Лудогорец излизат в мачове в Шампионска лига. След една, след две, след три години. И губят с разгромни резултати. Спомням си Лудогорец и Лес, когато играха в групи на Шампионска лига, ако не се лъжа, беше. Двата отбора записах някакви, ама разгромни загуби. Лески падна от едни турци с 5 на 0, ако не се лъжа. И то някакъв отбор, признавам си аз лично, който гледам и чета страшно много за футбол, не бях чувал името на този турски отбор, някаква школа в Турция, много добра очевидно. Даже бях чел, след това вече нали, се разрових и бях прочел, че един-двама от турски национали си излезли от тази школа, които в момента играят в турски национален отбор. Видяхме Славия,
които спечелиха републиканското първенство или там купата на БФС за юноши там до 18-19 години. Какво направиха сега с Панетинайкос Гърция? 8 на 0. Загуба с 8 на 0. Това е най-добрият български отбор в неговата си възраст. Отива и пада с 8 на 0 в квалификация, която се лъжи за Шампионска лига. Отборът е воден от Иван Иванов, за който всички казват, че работи много и че първо знаем школата на Слави колко е добра. Второ, за Иван Иванов наистина се чуват страхотни отзиви към момента, че работи много. Вече и такава щаба на национални селекционери и прочие, развива се очевидно бившия защитник на ЦСКА, Базел и Партизан в много добра насока. Та неговият отбор, който е най-добрия за възрастта си в България, пада с 8 на 0. Вие представете ли си колко са далече юношите? Тоест ти има един момент, в който колкото и правилно да работиш, говорим вече за, ето даваме пример, Славия, Лудогорец, още 1, 2, 3, 5 клуба работят на добро ниво, имат пансиони за деца, занимават се много с тези деца, опитват се ги следят какво ядат, как да тренират, дават им всички възможни средства за възстановяване, за почивка, басейни, тренират наистина по много модерен начин с рехабилитация, защото всички си мислят, че тренировката на един футболист, и поне ето много хора съм си говорил, те си мислят, че футболиста, работата му е сутрин да направи 10 обиколки крос, вечер да поработи стопки, това му е тренировката. Футболисти имат хранене, възстановяване. Футбола наистина се превърна в една наука и ние като фенове, понеже гледаме и консумираме крайния продукт на даден матч, на дадено първенство, на даден отбор, на който сме фенове, малко изпускаме тези неща, но истината е, че футбола толкова напред е мръднал, толкова напред е стигнал като развитие, че просто може би случи се прекалено бързо пред очите ни, но наистина казвам ви, изследват се, такива неща се изследват, такива пари се наливат, аз съм чел за милиони, които се изливат в изследвания на дадени футболисти, и не само футболисти, събират се 400 футболиста, да речем от 5 от топ първенства, 5 от слаби първенства, 5 аматьора, 5 които ходят на работа като момчета от Гибралтар, които бихме с 5 на 1 и се следи преди работа ли да тренира, след работа ли, следи му се кръвна картина, следи му се пулс, следят му се показатели, покачване, снижаване на мускулна маса, едни ги карат да консумират повече сокове и от тези енергийните напитки, които не говорим за енергийните напитки, бокуците, които пият децата, говорим за енергизиращи напитки, които пият професионалните клуби. Виждали сте едни сокчета, които се изтискват в устата, тенисисти и други спортисти и така нататък. И следва се този, който пие вода, един, който пие по-малко вода, какви са последствията при обезводняване. Преди матч на един му дава да пие много вода, на друг не. След матч, след това възстановяване, на един му дава да яде пица, на друг му дават нищо да не яде, само една чаша или две вода и енергизиращи. Въобще правят се милиони изследвания. Има милиони изследвания и цялата тази информация е предоставена. И с нея много се работи. Ама много се работи. Повярвайте ми, особено в големите клубове, гледал съм страшно много филми. Аз почти по цял ден гледам клипчета, чета статии, изписания на английски. Слава Богу, знам и малко немски. Всъщност доста немски знам по-малко английски, ако трябва да сме честни, но както иде, следя, чета постоянно такива неща и ви казвам, футбол е стигнал до едно ниво, на което ако един човек, който не се е разровил, тръгне да ги рови тия неща, може наистина да си глътне граматиката, ако види колко много наука вече има в спорта и в футбола и по какъв начин тренират вече, да речем, едни деца в Холандия, децата в Англия, няма да говорим, в Германия също. Тези страни са за пример, особено значи Холандия, Англия, Германия и Франция са страни, които направиха такава методика за работа с деца в рамките на няколко години, виждайки, че не успяват, виждайки, че се провалят в даден етап, че просто не знам ние дали може да си го представим, като сложим, че в Германия това се случи след 94-та, когато отпаднаха от нас, и 98-та след унизително отпадане от Хърватия на световно първенство, се случиха тези неща. При това вече бяха взели европейска титла 96-та в Англия. И въпреки всичко, германците видяха, че футбол им зацикля. От 98-та, 99-та, 2000-та, 2002-та, 2003-та до 2005-та-6-та германските клубове още се възстановяваха и още започваха да работят по методиката си, за да може да видим след това отбора, който 2006-та на домакинската световно първенство се представи добре, 2010-та младият отбор с тогава навлизащите Мюлер, Юзил, Подолски и така нататък, до 2014-та до световната титла на Бразилия, в Бразилия, когато германците почти премазаха всички възможни съперници, накрая спечелиха и финал срещу Аржентина. При Франция имаше също много работа в вътре в самата страна. Знаете, там се привличат много африкански футболисти от Алжир, от Марокко, тъмнокожи и така нататък футболисти, които се вкарват в тази система, но там има пък също много силна скаутска система, която работи в Африка. Оттам се взима наистина каймака. Той се вкарва в едни
бази и школи, в които се тренира много добре. Оттам са излезли куп от футболисти, които в момента са, да речем, в националния отбор на Франция. За Англия няма какво да говорим. Виждаме англичаните колко много са се променили. Два показателя има. Първо, колко технични са станали футболистите на Англия, какви футболисти и изпълнители изкара Англия в последните години. Без да броиме, без да ги броиме един по един, за да не изпуснем някой, но Хари Кейн виждаме на какво ниво играе. Един футболист като Риш Джеймс в Челси, който прави страхотно впечатление. Мейсън Маунт също от Челси. Футболистите, които младите футболисти на Ливърпул, Харви Елиот и Къртис Джонс ли беше, да не кажа някоя глупост, другия млад халф на Ливърпул и така нататък. Това са футболисти, които се вадят, с които се работи. Фил Фоден вече от Манчестър Сити го споменахме, Джак Грилиш от Астън Вилла и така нататък. Те са продукт на тази система за работа с млади футболисти. Пак ще кажа, всеки по различен начин работи, но на тези страни, които са много напред в футболно отношение от нас, им отне по около 8, айде 6, 8, 10 години такива периоди, наши ни отне 15-20, ако днес започва къртовски труд в школи и в клубове, което съмнявам, че ще се случи. Така че наистина работа с подрастващи условията, това се създадат условия да се създаде инфраструктура. Някой беше написал, че нали, вече има модерни игрища в България, Славия да речем, Левски, ЦСКА понаправиха изкуствени игрища, има къде тренира децата и всичко останало. Тук на Раковски също Станислав Ангелов в София направи в квартал Иван Вазов едно много интересно хибридно теренче, на което да играят мачове деца и да тренят, но само с по едно, с по две игрища няма да стане. Вие ако си отворите Google Maps, не съм сигурен дали ще ви допусне и видите снимки от базата на Аякс, казвам ви, аз съм гледал още от 2005-2006 някъде, като бяхме юноши, не бяха пускали видео в Локомотив да гледаме как тренират и каква база имат в Аякс. Игрищата бяха, ако не се лъжа, 13 игрища за футбол имаше. Ама има всякакви игрища. Има игрища с денивелация, за да може да се един отбор, да речем, атакува само нагоре, другия само надолу. Има игрища за индивидуална подготовка на футболисти, за бяганията им, за спринтовете им, за стълбички за изкачване. Има такива неща, и това говорим още от преди 7, 8, 10 години. В YouTube също имаше клипчето от тренировки на Аякс, на деца и така нататък. Може да видите за какво става въпрос. Просто изумителни неща. Изумителни неща. Тоест и в инфраструктурно отношение изоставаме. Като сложим и стадионите, които знаме повечето на какво дередже са и колко са стари, прогнили вътре, съблекалните в какво стояние са, няма, както се казва, няма 7-8 душа да си скъпат футболистите. Виждал съм съблекални с 2 душа, на професионални футболни клубове говоря, с 2 души, извинявайте, обаче отбор от 22 човека, от които 11 са играли, сега вече с 5 смени са влезли още 3-4 човека, т.е. 16-17 човека да си скъпат, в крайна сметка и другите са загрявали край страничните линии и те трябва да си скъпат. Това би отнело около 30 на минути, ако по 2-3 минути се къпе всеки един човек на 2 души. Нали, смисъл звучи направо с едно сме страна от третия свят. Така че инфраструктура, работа с юноши, казах вече, Лудогорец прави неща, които после когато излезе в Европа му е трудно, защото няма реална оценка. Т.е. не е въпрос само един отбор да изпъкне и да го прави, така беше Лука в баскетбола. Не е нужно само в един, не е, ако в само един отбор се влагат или в два, да речеме, пари, а в другите 10 клуба един едва оцелява, друг се издържа от фенове, трети има натрупани дългове, четвъртия пред фалит, пети няма тази възможност да налага българи, шестия решил да налага юноши като Славия, където си играят с повече българи, последните години съставите си изграждат с повече българи. Се получава един дисбаланс и първенството няма как да бъде равностойно, няма как да бъде интересно. Да, в един матч Славия е лъгала Лудогорец, имаше един сон, в който Славия би Лудогорец, би Левски, би ЦСКА, ако не се лъжи. Или зе равен на ЦСКА, да речем нещо такова. Да, може да се случи. В един, в два мача може да запише някакви резултати. Но като цяло, Славия завършва с 60 точки, Лудогорец завършва с 90. Примерно, или Лудогорец завършва с 78, става шампион, Славия с 49 точки. Или с 52. Имаше един сезон, в който Черно море би два пъти Лудогорец, веднъж направи равен и веднъж май само загуби от 4-те мача, които игра там с плейоф и всичко с Лудогорец. Направи страшни мачове с ЦСКА. Мисля, че само даже всъщност би ЦСКА, след това два пъти или три пъти загуби от ЦСКА, само ЦСКА успя да бие 2-3 пъти Черно море. С Левски имаха страхотни резултати моряците тогава и в крайна сметка Черно море завършва пети в класирането, даже не стига до Европа. Тоест в един матч ти можеш да изложиш съперник и това е другия
Другата тема, като преход за българските отбори, в която да преминем, че много е важно да се събере един състав от добри, интелигентни футболисти, които обаче да работят целенасочено, целогодишно за дадени резултати. Докато българският футбол в 95%, може би наистина изключвайки Лудогорец, последните месеци изключвайки Левски с Мари Стоилов, от останалите отбори играят матч за матч. Тоест, днес играем, примерно, взимаме за пример, днес сме Локомотив София, домакинстваме на Хебър. Ще опитаме да ги биеме с нашата игра, да ги натискаме и така нататък. Следващия матч обаче играме с Лудогорец и то гости. Ще приеме по-дефанзивна игра. Следващия матч сме домакини на ЦСКА. Не може хептен като домакини изцяло, обаче опитаме да им накъсаме играта и така да. И когато се подготвяш матч за матч, в края на сезона, ти си изпълнил целта да се спасиш от изпадане. Но не си наложил никакъв стил на игра. Не си наложил футболисти. Защото ти имаш една група от 20 футболисти, само че за да атакуваш Хебър в първия матч, който примерно изборихме, взех просто за пример Локо София, защото говорихме за тях. В първия матч с Хебър ти пускаш едни 11 футболисти, които да играят атакуващо, да вземеш победата в домакинството на Хебър, приеме, че това задължително 3 точки вкъщи за Локо София. Следващия матч обаче гостуваш на Лудогорец, там не може да пуснеш същите футболисти и този офанзивен състав. Ще пуснеш 2-3 други футболисти. И така, по този начин нито се изгражда гръбнак на отбора, нито се изгражда стил на игра, нито нещо трайно. И докато по този начин се случат нещата, много отбори ще фалират, много отбори ще правят селекция постоянно, защото един футболист иска да играе повече, друг се е разсърдил, че е резерва в матч с Лудогорец, искал да играе той напред. Той титуляр, да речем, той е играл срещу Хебър нападател или крило, сега обаче срещу Лудогорец трябва да се пусне на негова позиция дефанзивен, още един трети допълнителен халф да уплътни защитата или нещо такова, той се е разсърдил, че няма да играе и така нататък и така нататък, освен всичко безпаричето в българския футбол, за което пак аз ще кажа, Български футболен съюз, виждате, че не съм го споменал 27 минути нито веднъж до тук, защото ние много сме говорили за проблемите, които има Български футболен съюз и за това, че те си почти нищо не направиха в тези 17 години, които управляват това управление, този изпълком на футболния съюз в различните му конфигурации, които беше през годините, но клубовете също имат своята вина и е редно клубовете да се обединят в една професионална футболна лига, да си коментират там нещата и всичко останало, защото аз до сега не съм чул да се обединят ЦСКА и Лудогорец ли ще бъде през годините, Литек и Левски ли ще бъде, Локо Ботев и Черноморе ли ще бъде, Берое, Локо София, Славия и Левски ли ще бъде, да се обединят 4-5 от водещите отбора, да кажат хора, братя, дайте колеги, дайте да се събереме, да направим една професионална футболна лига, президентите се събират, да си говорят, да се опитат да дигнат цената на продукта, защото българското първенство е едно от най-вече ниско реномираните. Почти аз спомням преди 10 години, тук почти на всяко дерби идваха скаути. На турски отбори ли ще бъдат? На руски отбори ли ще бъдат? На френски отбори ли ще бъдат? Така се продадоха почти на куп Владо Манчев и Георги Иванов Гонзова, съответно Гонзова в Рен, Владо Манчев в Лил преди години. Идваха скаути, взимаха футболисти, гледаха футболисти. Той идва да гледа матча Локо Пловдив Ботев, дошъл е да гледа Карагерен. Да, обаче вижда и в Ботев Пловдив десния бек. Независимо, тук вече не говорим само дали е българин. Ако е българин, супер, за да се развива. Ако е чужденец, обаче Ботев Пловдив ще вземе за десния бек едни бели човешки пари. Само че това вече и това отживели. Сигурно идва чат пат скаути, но все по-рядко и по-рядко. Така че завъртени сме в един много магиосен кръг. Аз говоря вече 29 минути. Ако продължа, мога да стигна сигурно до час и половината от това видео. Не знам дали ще ви е интересно и не знам дали ще го изгледате до край. Много са проблемите, но наистина работата с юноши. На първо място задължително казваме това да се погледне към юношите, за да им се дава шанс, защото ето Саша Илич даде шанс на футболисти в ЦСКА, които малко по малко натрупаха опит европейски, понатрупаха минути и сега вече може да бъдат ползвани от младежки национални селекционери, оттам евентуално да бъдат трансферирани нещо такова. Тоест, трябва и по-смело да се дава шанс на българските юноши. В крайна сметка, ЦСКА като игра с доста чужденци срещу Левски, не беше ли слаб? Не загуби ли с 2-0? Не беше ли този халфайн Линцет, не беше ли единственият чита футболист на ЦСКА през целия матч? Беше. Тоест, дали на левия бек ще играе Петров или Денойер, имаше ли голяма разлика след като Денойер беше попилян при втория гол от Роналдо. На няколко пъти беше попилян през целия матч, накрая и за втория гол, който окончателно уби интригата
през неговата зона даде паса Роналдо за Уелтън, който завърши 2-0. Така че много може да се говори. Само последния пример, който наистина може да дадем като ярък, беше Гриша Ганчев в Литекс. Спомням си отбора, на който тренер беше Христо Сючков, който завърши 4-ти или 5-ти в FBET Лига. Оттам излязоха сумати футболисти, които в момента са Румен Руменов, едно момче Спартак Варна, с доста голове за Спартак последните кръгове, ако не се лъжа. Това момче е голмайстор на Спартак Варна, въпреки че те са последни в класирането към момента. Той вкара на Локосов, вкара и на Ботев Пловдив, ако не се лъжа, след това при първата победа на Спартак Ли в FBET Лига и така нататък. За Кирил Деспов, за Антон Недялков няма какво да говорим. Кристиан Малинов, Станислав Манолев, Ивелин Попов, всички тия футболисти, Васил Божиков, бяха тогава налагани при Александър Цветков, който също направи сравнително прилична визитка по българските терени. Всички тези футболисти бяха налагани именно по времето на Христо Стоичков, млади момчета, които да играят, да трупат самочувствие и така нататък. Така че, взимайки всички тези неща, които казах като факти, българският футбол наистина трябва да се обедини и трябва да се започне да се работи. Докато Лудогорец си развиват сами проекта, докато Левски си развиват сами нещата и всеки си пише декларация само когато нещо не му харесва срещу българския футболен съюз. Лудогорец бил ощетен с две засади за ВАР срещу Арда в последния кръг. Левски били нещо ощетени там заради наказанието с оцеления от щаба на ЦСКА човек с димка, факла, бомба или каквото там се е случило. Слабо, че се е разминал без тежки последствия. Кой знае колко зададения човек. Докато ЦСКА си скача, ЦСКА е най-48 и всеки сам си развива на някъде проекта, нещата няма как да се случат и в английското първенство, и в испанското първенство, където дълги години Барса и Реал Мадрид мародереха брутално другите съперници, взимайки огромен дял от телевизионните права и оставяйки буквално трохи за останалите. Дори и там отборите тръгват от доста по-равни начала и доста по друг начин се развиваше, всичко се развива, цялото първенство се развива. Аз ви давах пример, не случайно в последните години в Лига Европа испанските отбори буквално мародереха и тормозеха останалите. Вилярреал, Севилия, Атлетико Мадрид, аз ги избрих кога беше 7-8 или 9 Лига Европа, купи в Лига Европа, спечелиха испанските отбори. И то наистина мачкайки, категорично печелейки. Севилия имаше една серия, пребиваше всичко живо на финалите. Така че погледнете последните 15 години испанските отбори, които са във втората така половина, ако изключиме тройката Реал, Атлетико и Барселона, другите 17 ги славаме в една долна граница, всички отбори играят добре в Европа и трансферират футболисти, въобще дават вече и национални в испански национални отбори и така нататък и така нататък. В Англия няма какво да говорим, ясно е, че там е някои отбора финансово много по-могъщи, но само ще ви кажа, че последния в Англия взима толкова пари, колкото взима победителя в Шампионска лига. Така че това са статистики, това са цифри, които просто изумяват. И трябва да се започне от някъде да се работи в български футбол. Аз не казвам, че ние ще стигнем нивото на испанци и англичани. Това сигурно никога няма, не само няма да го доживеем, никога няма да се случи в след 250 години сигурно. Дай Боже да се случи. Но въпросът от някъде да се почне да се работи правилно, за да може да се трансферират футбол и да се дигне малко цената на първенството. Аз не знам българското първенство въобще дали се продава някъде в момента. Защото ще ви кажа за какви пари се продават мача от турското първенство, да речем и така нататък, да се гледат други държави. И колко струва цената на TV правата в турското първенство. Цената е някъде към 50 пъти повече сигурно от... Айде, 50 не знам, да не се изфърнем ясно, 20-30 пъти по-скъпи са правата за мачовете на турските отбори, в сравнение с парите, които получават български клуби, които се разделят от фирмата, която държи правата за излъчване на мачовете. Трябва да се тръгне в някаква политика, да седнат, да си решат най-добрия начин. Разбира се, за нас е да изнасяме юноши. Това е факт. Сърбите го правят. Ако ви прочета в момента, защото съм се подготвил, аз ви казах, че съм се подготвил много сериозно за този епизод, затова и стана толкова дълъг. Ако ви кажа в момента най-скъпи футболист на сърбите колко струва, просто ще ви падне шапката. Влахович е оценен към момента, нападателя на Ювентус, на 85 милиона евро. Втория в най-скъп футболист на сърбите е оценен на 60 милиона евро. Това е Сергей Милинкович-Савич, халфа на Лацио. Оттам нататък Митрович, нападателя на Фулхам, струва 25 милиона, Филип Костич от Ювентус струва 24 милиона и Никола Миленкович, централен защитник на Фиорентина, струва 20 милиона. Тоест те имат 5 футболисти, които струват, както се казва, майка си и баща си.
Лука Йович, Саша Лукич, Иван Илич, да не ги изброяваме всичките надолу, хора, които играят в Фиорентина, Торино, Верона, Порто, така да ви изброя само някои от отборите, Хетафе, Майорка, Аякс, Ред Бул Залцбург, Брага, Рома, Севилия, Цървена звезда, Вердер, Цървена звезда, Верона, Севилия, Сампдория, Торино, LA Galaxy и така нататък, Олимпиакос и къде ли още не футболисти на сръбския национален отбор и въобще сърби. Не всички, разбира се, могат да намерят място в отбора, който ще играе в Катар след 2 месеца. Така че това е начинът да се налагат юноши, да им се дава шанс да играят във важните мачове и постепенно да започват да дават някакви плодове школите, които работят. Ето в Лудогорец сега излизат едно-две момчета, на които се дават някакви шансове, да видим до кога и как Анти Шимунджа ще ги използва в състава и доколко ще им даде шансове да за изява от тук нататък и съответно те пък доколко ще успеят да се развият. Другия вариант е модела на португалските отбори, които някъде четох за последните 11 сезона, ако не се лъжа, са направили цифрата, а който не вярва, може да я провери, 1 милиард евро от изходящи трансфери. Като се почне от трансферите на Хълк и Вицел в Зенит за 60 милиона евро преди вече доста сезони, да се стигне до последните трансфери на Дарвин Нунес и така нататък. То всъщност само ако се замислите Дарвин Нунес за колко беше продаден на Ливърпул и трансферите, които вече изброих, ако добавите Рубен Диас, централен защитник на Сити и Едерсон, които също приемаха от португалски клуби, ние само от тези 4-5 човека събираме една сума от 200 милиона евро. 1 милиард евро от трансфери изходящи са влезли в Брага, Спортинг, Порто, Бенфика, разбира се, и някои от по-скромните португалски отбори, които също продават. Било за 3, за 5, за 8, за 10 милиона. Те имат друга схема. Много от тях изпращат скаути, които не само работят за 1, 2, 3 или 5 месеца, а живеят в Чили, в Перу, в Еквадор, в Уругвай, в Парагвай, в Бразилия, в Латинска Америка, в Южна Америка. Търсят футболисти там, след което португалското първенство се напълва с южноамериканци, на които в Португалия е чудесно, защото повече от тях говорят или испански, или португалски съответно, влизат в тези клубове, дава им се шанс, развиват се. През последните години някои пъти Ботев Плоев, ако не се лъжа, Лудогорец, играх с португалски отбор и с Брага. Се срещах и видяхме там какви момчета има, какви футболисти и така нататък. Така че има един-два варианта, има модели, ние не трябва да измисляме топлата вода, просто футбол ни трябва да се избере по кой от моделите ще тръгне, тези модели да се наложат, да се разберат клубовете. Основно ще работим по този начин и да се започне от някъде. И много пъти много хора казаха, че с ограничаване чужденците няма да стане. Не, с ограничаване няма да стане, но Български футболен съюз има достатъчно пари, с които може да мотивира хората, които, да речем, полусезона, 15 мача, 18 мача, в тях са играли 5 юноши. Даваме ти на края на полусезона, получаваш от TV права или от награден фонд Български футболен съюз, еди какви си пари. Тоест стимулира и налагането на тия юноши, ще даде шанс за свежи пари на тия клубове. Следи след това тези пари къде ще отидат, школата ли ще отидат, президента ще ги изяде и ще ги изпили и така нататък. Има вариант да се наложи контрол, има вариант да се направи схема, но всичко трябва да е с компромиси и да се работи изключително правилно с юношите, с треньорите съответно трябва да се работи много правилно, да не се изпуска и да следят треньорите какво правят, защото няма да ви казвам какви схеми са и да речем с дребни неща, като пари за лагери, кой треньор си прибрал под джоба, кой излагал родителите, излагал и президента и въобще един искал да вземе от единия, други от другия. Ни схеми са едни работи, които ако тръгна наистина говоря, трябва цял ден да правя такъв лайв чат, трябва да си правим с вас и да си коментираме тия неща. Обмисля между другото вариант да направим нещо като лайв чат, за да може аз да говоря и през това време да получавам обратна връзка от вас и да коментираме в реално време някакви неща, но ще видя точно как да го направя и кога да го направим. Ако сте зад такава идея, ще се радвам много да ми отговорите в коментарите под това видео и да може да го реализираме в крайна сметка, да не си остане само като една идея. Така че толкова от мен, виждам, че отиваме към 40 минути, вече не искам да ставам досаден. Изброих много неща, сигурно изпуснах и още доста, но това бяха основните неща, които исках да дам като пример и като някаква насока на този разговор. Няма проблеми това видео да има и втора и трета част, в която да продължим да говорим, но наистина само с работа и с правилно инвестиране на средствата, от които идват от УЕФ, от Министерство на спорта и така нататък ще станат нещата. С прибиране по джобовете, сядане, спиене по масите, с
някакви такива заблуждения. Днес ще пуснем двама юноши, после тия двама юноши 5 мача не играят и така нататък. Само свърлям прах в очите на феновете да ги умилостивим след някаква загуба. Не ще пуснем юноши да им е приятно да гледат. По този начин нещата няма да станат. Трябва да се хване един клуб, да се преструктурира. След това да се хване другия клуб и той се преструктурира. След това тия клуби, които се преструктурират всичките и се направят така, че да работят правилно и добре, да се направи на професионална ли футболна лига, в нея да си кажат пичове най-добре в България да си играе, да речем, пролет есен, за да използва максимално климата в България, който е прекрасен за футбол. Юни, юли, август вечер може да си играят страхотни дербити и страхотни мачове на хубаво време и на, ако се поправят стадионите и на едни хубави стадиони с осветление и така нататък. И много други неща, за които примерно през годините сме чували само като гласове в пустиня да говорят, да речем, Мари Стюв най-често, тъй като той така наистина ми изглежда като един от новаторите и визионерите в футболно отношение в България. Човек, който се учи от Барселона, поработи в чужбина, видя и хубави и лоши практики и така нататък. Виждал доста години, играл в България, играл в евротурнирите, бил е треньор в евротурнирите, наистина е видял наистина от каймака на футбола се учил и е видял наистина много хубави неща. Така че това са нещата, докато не се случи това нещо, ще си говорим периодично за съдийски гафове, в кой матч Лудогорец е бил с индивидуална класа, в кой матч Левски на Мари Стоилов е играл добре, в кой ЦСКА на Саши Илич е избухнал в Европа и така нататък. Дребни неща, които в крайна сметка няма да доведат до нищо, кой знае какво. В края на епизода искам да ви благодаря за интереса към епизода, свързан с отсряда, свързан с матча Северна Македония-България. Надявам се нещата, които качвам да са ми интересни. Понеделник ще бъдем отново заедно след така поредния интересен кръг, който ни очаква в английското първенство, в останалите европейски първенства, в българския футбол. Ще коментираме нещата, които са се случили, а пък ако нещо от този епизод се развие като тема в коментарите, може да добавим нещо и към него. Така че до понеделник, футболни фенове, до тогава ви пожелавам много футболни емоции, по-малко дъждовно време, повече слънчеви часове и приятно време. Успешен завършек днес на работната седмица и наистина надявам се епизода, макар и дълъг, да ви е бил достатъчно любопитен и интересен. И ако поне нещо сте научили от този епизод, аз лично ще бъда изключително доволен. Още веднъж успешен работен ден и до скоро, футболни фенове, много футболни емоции с мачовете през уикенда.